Здравейте хора, как знаете, аз съм Геймър и Ван БГ. И днес на Майнкрафт ще ви покажа как да съживите дракона в Ендъра. Когато сте го били, слагате тук едно яйце. Тук взимате енд кристала, слагате едно тук по средата, тук едно по средата, тук едно по средата и тук едно по средата и гледайте просто. Пак връщат тези и пак възстановяват тези неща. И но Ендър Драгона не го виждам. Това беше от мен. Хора, просто това исках да го покажа. Чао!